Ако си жена, която иска да печели пари онлайн или да увеличи доходите си, изгледай това видео. Ние ще те научим как да изкарваш пари като създател на съдържание, дори без да имаш абсолютно никакъв предишен опит със създаването на съдържание, нито да имаш последователи в социалните мрежи. Не се нуждаеш от никаква професионална техника, а единствено и само от твоят смартфон и дори не се налага да снимаш лицето си. Казвам се Йоан Петров и съм съсобственик на дигитална агенция EdgeCut и маркетолог с дългогодишен опит в работата с чуждестранни създатели. Благодарение на опита ми през последните години, заедно с моята партньорка Албена Йорданова, създадохме метода IWF, а именно Influence Without Followers, и ще го представим за първи път пред българска аудитория. Ако и ти, както и много други жени, желаеш да изкарваш пари онлайн, но нямаш абсолютно никаква идея откъде да започнеш или какво да направиш, то нашето обучение е точно за теб. В него аз и моята партньорка ще ти покажем иновативния метод IWF, чрез който ти ще можеш да правиш от 100 до 500 лева само за едно кратко видео с продължителност 30 до 40 секунди. Ще можеш да изкарваш допълнителен или основен доход и да получаваш безплатни продукти от известни брандове, струващи десетки или стотици левове, и да замениш основния си доход, за да ти остане повече свободно време, което да прекарваш със своите близки. Ние ще ти покажем как да печелиш пари като създател на съдържание по най-лесният начин, без да имаш абсолютно никакъв предишен опит. Запиши се сега и научи тайният метод преди всички останали.